Уважаеми родители, драги гости, дами и господа, казвам се Пламен Ников и за мен е истинско удоволствие тази вечер да вдигна първия сватбен тост. Да ви кажа, женен съм от 12 години за една прекрасна жена и чак сега имам възможността да говоря свободно. Любчо, сега ще му кажа аз. Любчо, приятелю, само да ти кажа, че от днес нататък тия думички, да, скъпа, добре, скъпа, съгласен съм, скъпа, ще ги излича все по-често и по-често, брато. Ама свикна са, не се преснявай. Значи, как съм свикнал, аз как свикнали всички други останали мъже в залата, така ще изсвикнеш ти. Така е, така е! Чак сега да ви кажа нещо друго. При малко, при 2 часа до кър... Не, 1 час Любчо дойде при мене. И вика, слушай, приятелю, брато, ако тази вечер се справиш добре, другата ми сватба па ще покана за куб. Шегувам се, разбира се. Шегувам се. Няма да има друг. От 2 месеца си подготвям речта и понеже е доста дълга, питах се да я науча на изуст, но не успях. И затова се постарах да си я напиша. Момент. Ако на някому се ходи до туалетна да прибягам бързо. Няма ви отнема много, само 40 минути. Минем. Скъпи мои приятели, Дени, Любо, за мен е чест да бъда ваш кум. Щастлив съм, че в този ден съм до вас, виждайки ви така прекрасни и влюбени. Ще бъда до вас винаги, когато имате нужда от помощ, съвет или просто приятел. Това, което искам да ви кажа, всъщност да ви пожелая най-главното. Здраве, любов, вярност и късмет. Помнете, че по пътя ви очакват много разногласия. Но по-често ви съветвам да си казвате обичам те. Бъдете мъдри, отговорни. Но най-важното нещо във вашия живот да бъдат вашите деца плод на вашата любов. Винаги съм мислил, че сте страхотна двойка, но днеска сте просто невероятни. И нека, моля ви, пак да станем всички на крака, да вдигнем чашите, да кажем на здраве на младото семейство Ролински и горчиво! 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 Аз наистина си помислих, че това всичко ще го чете към мен. Обаче това е недостив. Благодаря ти, Коми, за прекрасната реч. От своя име ти пожелавам поне два пъти да станеш кръстник. Това е ясно, не сме да заради любов. А тъй като сте всички заради тия двамата хубавци, искаме да видим какво. Първият семейен танц на новото семейство Любомир и Деница Вечер Олински. Заповядайте нас сега. Всем да бъдем спеки!